Здравейте! Тази събота в Бръзди ще ви запознаем с едно семейство пчелари, в което и деца, и възрастни имат свой собствен пчелин. Ще има ябълкова градина в Кюстендилско и голямо стадо овце от породата черноглава плевенска, която, за разлика от виртуалните животни, продължава да намалява. Време е да тръгваме към Дунавската равнина. Целта ни е село Бресте. Ще се потопим в живота на една фермерска фамилия, където пчеларството е заразило няколко поколения. Добър ден! Добър ден! Много ми е драго! Здравейте! Здравей! Здравей! Добре минахме! Добре заварили! Абе, това село Бръсте тук свършва пътя! Да! Края на света! Как се озовахте вие в това село Бръсте? Аз с пръстена дойдох, но си го приех като мое. Децата си водим тук, за да имат опир с прекрасната природа и да се трудим. А я така хубаво си произнеси името, защото толкова ми хареса как ми се представи. Ценов. А, така, какво е това име? Е само фамилно, нали така? Да, да. Я кажи. Дядо ми се е казвал така. Дядо ми се е казвал така. Ти за гордо си носиш името? Абсолютно. Има ли хора в това село? Има, но са малко. Ти е къщи до вас никой 500. Не живее, гледам. Само в едната. Има ли други като вас, които да държат живота тук, да не си отиват? Има. Има? Ей, това много ме радва. Я да видим сега какво правите и тия пъстри фургони тук. Заповядайте. Заповядайте. От колко годишен се занимаваш с пчели? От 16. 16 годиш, с баща ми. И той двамата. Не, започнахме с три кошера. Той го беше страх. И аз гледах аз. Така ли? Но ми пък му помагаше за другите неща. Всичко друго правеше той. Аз гледах само кошерите. Така с 3, 13, 35. Сега колко са? 140 мисло. Колко ме ти скарваш средно на сезон от кошер? Средно? 20, 30 до 40 кг. Имаш един мъничък пчелар, който е на училище сега. Да. Той на колко е? На 8. На 8 ми помага? Да. Какво прави той с пчелините? Рамки нанизва, ларвички вади за пренасене за майки, основи слага, всичко. Всичко може да прави. Кошер отваряше преди време. Вие си отглеждате за местник. Да, отглеждате си за местник. Да. И как стана така, че всъщност пчелите се превърнаха от хоби в средство за основен доход? Еми, от само себе си. Не знам как стана точно. Просто така се случи. Започнахме с малко и повече, и повече, и повече, и повече. Ще направим още малко, още малко, още малко. Още един пчелин. Подвижно пчеларство. И си го гледате ти, жената и детето, така ли? Да, да. Тримата. Да. И подраства малката. Да. Тя и прави... те правят всичко около мен, каквото трябва да се прави и те помагат. Много са ви весели пчелините обаче. Гледай, розово, синичко, да просто е приятно. Това сигурно съпругата ти, нали? Не, този път съм аз. Ти ли си? Да. Още ли вчера съм го разширил? Ето това са от нашите основи. Тези основи вие си ги правите? Да. И кое им е по-специфичното? От нашия восък са си, само восък си, сигурен съм. Малко по-тежки са от другите и улесняват градежа. Кой те е учил да ги правиш? Основите ли? Да. Ми никой, просто взехме пресата и започнахме. Да. И какво стига ли тези кошери, които имаш, да се изхранва едно семейство? Да. Ето, тази също е. Даже тук има и перга, вече са наслагали. Да. Какво има? Перга. Какво е перга? Ето, прашец. А, прашец. Прашеца го слагат в килийките и го заливат с мед. Да.
Ето тази вече я вдигни. Да, я да видя. Тая тежи. Ох, колко мед има тук. Ето, више. Више, колко мед тежи, тежи много. Тук ли да я сложи? Да. И аз искам да си направя един-два кошера. Колко е топъл. Може да се грееш на челичките. Да, поддържаш ли ти температура и влажност? Сами си го поддържат, да. Нали? Да извикаме съпругата ти да ми разкажете за подвижното пчеларство, защото този фургон може само жена да го глади. Нали? Да, права ли съм? Да. Много хубаво си бладисала фургона сега. Благодаря. Щом ви харесва, за да се избира българското. Това е идеята на моя проект. Каквото мога, помагам. Още от първия ден, в който сме заедно, го подкрепям. Тръгнахме на шега, ето тук ни ръкавички да ти купа, една маска. Ела да видиш, тук ще дигнеш капака, ела да ти покажа и вече 10 години до него. С каквото мога, в свободното време помагам. И инвестирате, виждам. Инвестираме с цел да разрастваме нашите идеи. Но докъде ще стигнем? Чия идеята за подвижното пчеларство? Негова си, аз само казвам сега. Да. Много години си ги следя фургони, наблюдавам, чета, събирам информация. И просто миналата година видях обявата и казах, това са нашите фургони. Ах, колко са хубави. Чудесно сте си го направили. А какъв тип от моделите подвижно пчеларство си избра ти? Многокорпусно. Винаги съм харесал да работя само с еднакви пити. Какви са предимствата на многокорпусни? Можеш да въртиш всяка една пита, на който корпус искаш. Корпуси можеш да разменяш и можеш да ги редиш както поискаш. Mm-hmm. Това за мен е най-голям плюс. А чувстваш ли се подготвен? За подвижното пчеларство? Да. Всичко има. Само трябва да тръгваме. И евентуално, ако добивите са наистина така, както очаквам и се получат нещата, може да се вземат още фургони. Тези пчелини на кой са? Да не са на малкия? Не, на дъщерята. Ага. Това е пчелина на Цвети. Това е пчелина на Цвети и този е твоя, така моя, ли? Да. А твоя къде е, Криси? Извън селото. Извън селото. Всеки си има пчелин. Всеки си има. Mm-hmm. И за сега основно ние двамата работим. Те само си имат. Смяташ ли, че това е един хубав занаят, който така съзнателно искаш да оставиш на децата си? Да. Занаят е страхотен. Какво му е предимството? Какво ти дава? Еми, като идете на другия пчелин, ще видите. Спокойствието. Ако ги видите как вентилират и са подредени като войници, колко са задружни, колко се трудят, това е нещо, което ако човек го наблюдава, може само да го научи на добри ценности. Как не се отказват? Имахме един кошер с много малко пчели и една майка и той казва, дайде, другия път може да го приберем. След 20 на ден, или кога беше го отворили. Вътре беше просто, не се бяха предали, той се съживи един вид. Даже Хаджи Димитър си му казвахме. Просто ни показа, че не трябва да се отказваш до последно, защото винаги има начин. Стига човек да има очи и сърце да го очи види това. Сърце. Търпение. Сигурно и това, тук всичко, което виждаме, което сте си подредили като аптечка, сте го правили сами. Ами да, трябва да е подредено. Както в кошера има ред, така и тук вътре трябва да има ред, за да може да върви работата и да сме организирани. Сега имаме букет, имаме слънчогледов, но когато тръгнем с подвижното пчеларство, ще имаме и различни други вкусове. Какви ще бъдат? Ами, надяваме се за липа, за акация, лавандула, може би. Ще търсим и ще намерим. Когато си правя кошерите, ми харти са три малки летвички. И винаги съм се чудил какво да ги правя. И си ги събирам. И в един прекрасен ден установих, че мога да си ги направя тези рамки, които да станат в това състояние и да правим мед в битки. Как се приема на пазар? Харесват ги хората. Харесват ги. Просто той има златни ръце. Може да направи от нищо нещо. Твоето момче си има златни ръце. Да. Как го избрати? Ами,
Съдбата явно ни срещна, защото тук няма избор. Просто срещаш се, разбираш, че това е човека и доста бързо така решихме, че ще се оженим. Месец-два, може би. Сериозно ли? До есента вдигнахме и сватба, на другата година момче. Тук преди 2 години имаме и вече и момиченце и всичко пъзела се нарежда. Млади хора сте, вярно, ти си роден и израсъл тук. Ама защо избрахте селото за бъдещето на вашето семейство? Камъка си тежи на мястото. Отиваш на място и виждаш, че това е твоето място. Че тук се чувстваш щастлив, тук си свободен, спокоен. Най-вече спокоен. Съмнения имали ли сте някога по въпроса? Не. Провирали ли сте го това? Никога не е ставало дума нито за голям град, нито за... Абсурд. Малката не е осъзната, но големия казва, че е от Бресте и че му харесва тук. И за друго село не дава дума да се чуе. Даже сме му предлагали, искаш ли да отидем да живеем в Бургас? И той, не, как? Не, не може. А Бресте? Да. Как вика, ще закараме кошерите там, е такива и той харесва му и на него. Помислим, може като порасне, ми, да. Кошерите как ще ги прекараме там, къде ще ги оставим? Всичко трябва да се пренесе. И следващите минути са за история от Дунавската равнина. Затова се отправяме към Никополското село Въбел. Празниците, Великден, Гергьовден. За съжаление, тая година май месец нямаше събор на овцевъдите, но той все още предстои. Имате нужда и от празници, нали? Имаме нужда от събори, да се събираме и да се виждаме, защото там срещите ни са нужни. Да се преброите? Да се преброим. Напоследък се броим много, много лесно, много бързо. Се намаляваме. 15 години се занимавате с... И то случайно. Случайно ли стана? Случайно. Как стана случайно? С едни 20 овце, които до пролетта станаха 50, на следващата година станаха 150, тъй сте купи от някъде 20 овце. И като на шега... А колко са животните? Значи тук са около 150. Това са сухостойни, извиски, някои с проблеми, които са имали през зимата, такива, които нямат агнета. А дойните ми горе са 200 да по 280-300 животни. Значи близо 600 животни имат. С агнетата са 800. Древенската черноглава овца, тя е една много хубава българска порода. Съзнателно ли се спряхте на тях или пак така по случайно с първите 20 бяха тези? Да. Първите 20 бяха тези. Това е основната порода овце в България, която не би трябвало по никакъв начин да бъде загубвана, но е на път с навлизане на нови модели, защото те са моделирани западните овце, фабрики за млеко. Плевенска черноглава овца е вкарана в комерциалните породи и за нея се иска 70 литра млеко на дой, за да получи една глава овца субсидията. При възможност на тази овца 120 до 150 литра на година, на сезон, и на другата, която е силно млечна, комерциална и при нея млеко на дой е 3 пъти по-голям, да се изисква и едно и също количество мляко, малко не ни тежи на нас останалите. Да. А колко са стадата племенска черноглава останали в България? В България стада като общо не знам, но се клатат между 9 и 10 хиляди. Племенска черноглава скоро ще влезе в застрашените от изчезване.
И ние като асоциация не можем да спрем това движение, въпреки да не се иска. И е дошло времето, когато най-вероятно ще искаме да бъдем извадени от комерциалните породи и да бъдем пратени в застрашени. И то застрашени не като да останат да се знаят, че някога ги е имало, а да бъдат останали за ползване и поддръжка на генофона. Е това. Това е бялото като шлиповници. Тело изглъжалото и то е готово. Тук са най-малките, нали? Последни най-малки. Това е последната партида. При изкуствената майка? Изкуствената майка ще ги довърши. Върши ли работа? За една голяма ферма е необходимост. А лесно ли свикват с изкуствената майка? Еми, колеги се плащат от нея, но да, но иска хора. Всяко едно агънце трябва да бъде хванато и да му се покаже къде трябва да си взема живота. Тая година как беше цената на агнешката? Ние българите... Първо зле, после добре и накрая отлично. А тя цената беше и по-голяма, защото стадата намаляха. Това е определящ фактор. Не сме ги изнесли в Катар. Просто нашите стада взеха да изчезват напоследък. Трудно катарци ще едат наши агни, защото Катар едат определен на порода агнета, определен вид, в определени килограми, в определено време, с определени бройки. Ние да омитем цялата държава, не мога да намерим агнета, че да натоварим един кораб за такоще от Варна до Бургаза да го закараме. Няма ги хората, няма и материалната база, няма и организацията, няма ги породите. Значи румънци допреди няколко години купуваха Пленска Черноглава да се обособят стада, които сега се разрастват. И ние се ядосваме малко на тази работа, но те завладяха пазара в Турция. До година ще завладят катарския. И всеки един външен пазар иска някъде да направи търговия. Не да събира от тук, там по 5, по 10 овце, агнета ми... Добре, на нас какво ни попречи за толкова години да си... Не само да ни намерим нови пазари, ние изгубихме старите, които имахме. Значи казах, че работната ръка обидно е някой да каже, че занимава с овцевъсто. Не да каже, да каже, че е овчар. Не помина ли това нещо? Не, рано може би. Мислите? Да, да, трябва да се огладне достатъчно, тогава ще... Тогава ли ще го оценим? Значи, при тази цена тази година, която и наплива на хора да си купуват от фермата агнета, да, за плани, като че ли наближава момента, когато народът ще прозре, че нещо, което го вижда от там, където е произведено, е по-добро от това, което не се знае откъде е дошло до магазина. Ей, че хубаво агне това. То голямо обаче, нали? Да. Пусни го да не го мъчиме. Ти на колко си години? На 15. На 15? Да. А смяташ ли после тук да продължиш да работиш? Да. Или не те ли значи да отидеш някъде в големия град? Не. Не. Ще продължиш традицията? Абсолютно. Но може би ще завършиш някакво образование, да, и я ветеринария. Да, към, да, къде си се ориентирал? Към ветеринар. Какво стана? Имаше едни приказки, че Китай ще си отваря пазара за млечни овчи продукти. Значи след те георгиовденски пикови на търговия, смятам, че изобщо не трябва да се говори нито за Китай, нито за Русия. Не, Китай сигурно едно граче не може да задоволи, на Русия също. Просто нека си свършим работа в България, пазара ще ни намери. Ако почне да произвежда нещо, което да е качествено, ефтино,
пазара само ще дойде. И за агнета, и за сирени, и за другите продукти, които бихме могли да ги произвеждаме, които сме ги произвеждали в историята. И е време за меката на овощарството кюстендилско. Ще ви покажем интензивна ябълкова градина и цех за преработка на ябълки. Важното е да кажем, че бизнес проекта, който предстои да видим, е модернизиран със средства по програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. Градината, замисъла за нейното създаване е от преди около 15 години, но в началото започнах с по-стари кюстендилски сортове, които обаче във времето се оказаха неефективни. Затова, след като се консултирах с специалисти, агрономи, реших да се спра на интензивно отглеждане на ябълки. Това ще рече, че дърветата са посадени 80 см едно от друго и са на специални конструкции, които държат плода, защото когато се натоварат през есента с плод, те трябва да издържат на тонове. А кореновата система на тези дървета е много малка. Какви са сортовете? Ами тук, точно в тая градина, е сорт Гала и сорт Red Delicio, която е старата червена превъзходна, която си я знаеме. Площа? Ами площа на интензивните градини, които са с конструкция около 200 декара, а пък иначе общо насъжденията са около 350 декара, но тук има освен ябълки, има сини сливи, има и череши. Това е интензивната градина. Тук съм участвал по подмярка 4.1 и конструкцията, която виждате, и мрежите. Тези мрежи? Да. Има полза от мрежата. Послужила ли? Послужила е миналата година. Имаше градушка и ни спаси реколтата. Имаме техника селскостопанска. Един трактор сме закупили. Това е по подмярка 4.1. По подмярка 4.1. Добре, да има ли ефект от тези пари, които си получил? Ами разбира се, как да няма. Те са ни в голяма помощ. Лошото е, че ги получаваме много късно, тъй като попадаме в градски район, градска община и ни се отнемат едни 10 точки, само заради това, че попадаме в община Кюстендил. На 5 км от Кюстендил. На 5 км от Кюстендил. А моята философия е следната. Значи трябва да запазиме селата, където има хора. Все още има хора. Не трябва да запазваме селата и да влагаме пари в села, където няма нито суровина, нито хора. И затова трябва... Тоест, ако те разбирам правилно, значи тези села, според тебе, където няма хора, трябва да се мисли нещо друго. Нещо друго трябва да се измисли, да. За да се възстановят и да се възродят. Да, за да запазиме тези села, където все още има хора. Намираме се в залата, където е разположена машината за сортиране на ябълки, която е закупена по мярка 4.1. Преди това сортирахме ябълките ръчно и съответно никак не беше професионално и много често ни връщаха ябълки от веригите. Но сега вече всичко е много добре. Тази машина има разбира се принос да увелича пазара и е много удобно, защото тя е свързана директно с хладилника и от хладилника ябълката излиза, минава през сортировъчната машина и се качва в хладилния камион и може директно да бъде доставена до нашите деца в училищата. Това е цех, който го строя от 10-12 години. Работя
вкарвал съм машина по машина, не е направено от един път, за да стигнем до нещата, които виждаме в момента. Има още неща, които трябва да се направят и се надявам в следващите програми по мярка 4.2 да поднова малко машините. Казва ли се на здраве? Не. На здраве със собствено. Добре. Казва, да. На здраве. Благодат. Благодат наистина, да. Много ето, е хубаво. Виждате, няма никакви примеси. Ябълката мели се, изтисква се. Захар ето, не се слага. Не. Виждате, няма. Но е много вкусен, сладък. Вкусен, да. Идеален. Видяхте какво е качеството на ябълката. Опитахте сока. Вкусен. Мисля, че ви хареса. Вкусен. Няма никакви примеси в него, захари и така нататък. И мисля, че ето това нещо трябва да пият нашите деца в училищата, вместо вредните енергийни напитки или пък напитки, направени от концентрати с вода и различни консерванти. Това е според мен истината. Току-що днешните бръзди завършиха. Следвайте ни и на страницата на предаването ни във Фейсбук. Ще се видим отново следващата събота, по същото време в ефира на БНТ 1. До тогава!